благодарим за втори пореден път на община Панагюрище, че е домакин на това прекрасно мероприятие, в което се опитваме да съберем максимален брой хубави класически автомобили и да покажем красотата на ретро автомобилизма в България. Движение, което набира все повече почитатели от цялата страна. Имаме известен брой награди, които искаме да дадем. На първо място ще бъдат наградите, които са, ще бъдат връчени от представител на община Панагюрище, а именно председател на Общинския съвет. Категориите да започнем, ако искаш. Първата категория ще бъде за най-добра реставрация. Най-добра реставрация през 2024 година ще връчим на Волга М21. Водача на Волга М21, ако може да дойде при нас. Той си приклада, може по си. Водача на Волга М21 да заповяда при нас. Айде, ако обичате. Само едната. Малко го увеличи. До края. Да викам по-силно ще. До края. И до вечера ли ще е така? До вечера ще има топ. До вечера ще има топ. Само здравейте от мен, добре да стои в Панагюрище. Смело. До мен и заместник кмета на община Панагюрище е инженер Тодоров, който ще включи на победителите и специални смички на община Панагюрище. Най-добра реставрация, сигурно желана награда. Ще го обичам. Айде! Следващата награда ще бъде награда елегантност, като единодушно взехме решение да бъде на масено-зеления Ягуар, предполагам, че от 60-те или ранните 70, екипажът е номер 50. Номер е транзитен, да го виждам. Те са в покоите си. Той е в покоите си. Оттегли се. Оттегли се, ще дойде по-късно. Така, имаме специална награда, халбата на Ирария Ромбус, която получихме. Празна, разбира се. Бюджета стигна за празна. Тя ще бъде на Тодор Минков. Тодор Минков, ако иска да заповяда да си вземе халбата. Айде, Тодоре! Халба веднъж, халба втори път. Халба остава за Общинския съвет. Все още го няма, преминаваме към следващата награда, горе-долу така ще минат всички. За най-атрактивен автомобил е едно младо семейство, заедно с тяхната дъщеричка, фен на ретро автомобили, червен Opel Olympia комби. Добре,
Сега преминаваме към следващата награда. За най-стар ретро автомобил, присъстващ тук на това мероприятие, е москвичът на Невен, който също така трябва да получи за най-издръжлив автомобил, тъй като е пристигнал от Бургас до тук. Позволите, поздравявам ви за вашата смелост, дай-ми какво песни, и още не стане. Твоите люди, нашите реални басени, така че престоя да изстави още много да. Супер! Здравейте! Здравейте! За награда на публиката, което може би е най-високото отличие, ще я връчим на Mercedes SL Pagoda и това спокойно. Гавяв, оттегля се в покоите си. Ама не, той е... Той е... Добре, не... Добре, не... Добре, не... Той има свой пълномощник. Представете пълномощното, моля. Няма го пълномощник. На доверие. Ще му предам. Добре, за Ягуар. За зеления Ягуар и наградата елегантност XGS. Да, това е за това нещо. Няма ще го предам. Снимки ще имаме ли после? Как? Ама не го виждам. Дони? Абе аз ти е. Ето това е собственика на Пагода. Води беше само за снимки. За най-добър ретро мотоциклет на американския модел. Как е модела? Индиан. Индиан. Военен мотор. Вашето място. И сега имаме специална награда от един човек, който се е постарал много тук от град Панагюрище, автоработилница Господа, който е подготвил специални награди, черешови топчета, ръчно направени с лагерчета и така нататък, може би и стрелят. Браво, но не поведнеш. За него също има специална награда за това, че е ентусиаст и така ни поддържа в това мероприятие. Браво!